Искали ви сте да погледнете България от високо и да обиколите едни от най-красивите кътчета у нас само за няколко минути. Възможно е с проекта на фотографа Светлин Маринов. Той носи името България от небето и след минути ще разберем повече подробности, а преди това ви предлагам да се насладите на Атанасовското езеро от високо. Фотографът Светлин Маринов е при мен, за да ни представи България от небето. Здравей, добре дошъл. Здравей. Изключително въздействащо, аз ти казах и по време на видеото, много красиво. Как се роди идеята ти за този проект? Да започнем от там, пък след това вече за отделните локации ще ми разкажеш. Аз някакси си идвам с тази идея на земята. Mm-hmm. Малко такова звучи номерологично, обаче вътре си е в мене. Не съм имал някаква специална цел или нещо от този сорт. Просто така го усетих. Самата фотография доста ми харесва от много време и се занимавам лека по лека все повече с това нещо, заснемам видео и в някакъв момент ми хрумна, че може би може да се лети и да се заснемат нещата от високо. Гледах такива филмчета също по интернет, нали? Заснети с дрон, западни предавания и така нататък, да. И с хеликоптери, нали, още преди, когато не е имало даже дронове. Хареса ми тази визия, особено комбинацията между музика и кадри. Намирам го за въздействащо по някакъв начин и усетих, че е нещо, което искам аз да правя. Лека по лека това започна да става възможност във времето. Атанасовското нещо ми е много трудно да го кажа днес това. Аз няма да опитам да не го объркам. Добре, не опитвай, аз ще спра да го повтарям. Това ли беше първото видео, което заснет по този начин с дрон? Или това беше първото видео, което реши, че ще положи основите на проекта ти България от небето? Това бяха сякаш няколко въпроса в един. Не е първото в никакъв случай, което съм заснел. Аз от 4 години се занимавам, снимам и професионално, в смисъл, за различни задачи, нали. Видеоклипове и така нататък събития. А това е нещо като моят си проект в това отношение, в смисъл, моето виждане за нещата и това, което идва от душата ми. Атанасовското, почти го казах, езеро е едно от нещата, така, до които стигнах в някакъв момент. Всъщност миналото лято бях наблизо и понеже доста хора го снимат и ми е направил впечатление, че изглежда интересно, но несъмнено от високо. Реших и аз да се пробвам и стана приятно. Доста места съм заснел, далеч не всичките съм ги монтирал и съм ги направил на филмчето все още. Надявам се да заснема и още. Кадрите, които виждаме в момента, са от Пирин през лятото, също изключително въздействащи. Там виждаме, между другото, ако се загледаме, защото аз детайлно наблюдавах видеата, хора, които се движат в планината, някои от тези хора ти ли си? На видеото не, по принцип, понеже бях застанал така на удобна за мен точка, докато съм с дрона и летя от високо и не се движих, но съм го минавал по принцип на състезания включително и тичайки. Минава се, смисъл, то си е туристически маршрут и редовно си има хора, които го минават.
приема се за опасно до някъде, абе, трябва да се внимава като цяло, високичко. А всъщност как, така без да издаваме прекалено много от тайните на занаята, как се случва едно такова видео? Ти се позиционираш, избираш си локация, след това решаваш къде трябва да застанеш. Какъв е процесът? Няма тайни. В смисъл, най-ми е приятно да говоря за това. В принцип бих разказал, може би сега няма да имаме наистина много време да навлезем в тези детайли. А как се прави? Допускам, че пак зависи от всеки човек, който заснема с дрон, как му е удобно по принцип. Но възможно е човек и да бъде в движение, докато снима в кола, например, или въобще някакво превозно средство всъщност и да следва друг виждащ се обект с дрона, докато същевременно пътува. Но в тези случаи съм намерил удобно място, където да съм, ще я кажа, на сянка, макар че специално в случая с планински така, да и които видяхме, нямаше сянка. Но се опитам поне някакси сам да си я създам и така да виждам на екрана какво се случва, защото човек докато снима, нали, и лети с дрон, вижда в реално време кадрите, които се заснемат. И до някъде се едно ти летиш. Но това... Точно това ще да те питам. Има ли го усещането, че ти си на земята, но реално чрез дрона, визуализирайки това, което виждат птиците, и ти по някакъв начин се пренасяш във въздуха? При мен се получава. По принцип физически очевидно не, нали? Но пък от душевна гледна точка да. Ако успееш да потънеш цяло в образа, има и очила, по принцип, които човек не би могъл да си сложи и да лети по този начин, това вече е по-така... по-сериозен начин да влезеш, нали, в кадрите, които правиш. Това са белоградчишките скали, нали така? Mm-hmm. Колко са филмите, които с филмчетата, те са по няколко минути, които са част от проекта? Кои са локациите, които си посетил до този момент и си включил? Ами за тия 4 години на много места съм бил, аз по принцип обичам да пътувам. А колко са филмчетата от проекта? Всъщност са две даже само, но имам и други в моя YouTube канал, които... И това е едно, всъщност едно от тях, не съм го комплектовал още специално за този проект, но в крайна сметка един вид е същото. Да. През цялото време ми харесва да снимам природата на България от високо и да я представям в комбинация с според мен подходяща музика. Може би 10 или малко повече от 10-тина така монтажа съм направил с такива кадри. Има и две, които са общи, казва се "Това е България" и в смисъл, най-ми дойде това име, осъзнавам, че майче е използвано на много места вече, по принцип, но и моите са такива и всъщност показват различни кадри от България, пак така, с музика. Но специално този проект, за който си говорим днес, така, който е дошъл като идея, са само две и се надявам да успея да добавя и още, в смисъл, със сигурност. А каква е идеята ти? Защо въобще тръгна да го правиш това? За да така покажеш на българите какви красиви кътчета имаме у нас или по-скоро да представяш страната ни пред чужденците? Знаем, че интернет и ти спомена твоя канал в сайта за видео споделяне. Достига до много хора. Реално всеки един може да види твоето произведение. Ти с каква идея тръгна? Ами няма цел в принцип. Заради собствено удоволствие. Няма така... агенда. Не знам дали има такава дума на български, но усещам го, в смисъл, както ги гледам тия неща и ми става готино. И просто когато отида на някакво място след природата и ми се иска да го видя по този начин, искам се да извадя дрона и да почна да снимам. И да ми на ум, нали, горе-долу с каква музика съответното нещо, че върви. Някакъв вид изкуство я предполагам и като седна вкъщи да го монтирам, също се чувствам много приятно. И самото усещане да споделя нещо красиво с другите, с всеки, който е готов и иска да го види. Да, хубаво е да се споделя красотата на България и с хората, които живеят в нея, и с чужденци. Спомена музиката, тя как се появява, спрямо кадрите, спрямо това, което си заснел, купуваш я, създаваш я? Създавам я или купувам я, по принцип. В смисъл, първите две филмчета, които съм ги направил, това е за Атанасовското езеро и за Пирин. Е с такава, нали, купена музика, която може да се използва съответно за видеа, но аз свиря на пиано и също и пиша музика, така че за напред се предвижда да си напиша и музика само за някои от филмчетата. Как идва всъщност? Ако аз я пиша, така ще дойде. Ще гледам кадрите, нали, оставям ги да се въртят и усещам някакси, така да се каже, енергията на мястото и по това всъщност създавам музика. Ако е вече написана от някой, е доста дълъг процес. Всъщност стоя и слушам различни неща, търся. Понякога ги оставям просто да се въртят на заден план, докато правя нещо друго и в някакъв момент нещо ми грабва вниманието и отивам да го пусна пак, да го чуя после пак и си казвам, бе, това всъщност е доста готино.
правим впечатление. Трябва да я усетят някакси. Да... Важно е да има симбиоза между кадрите и музиката, за да се подсили ефекта, предполагам. Ми, да. Макар че в сайта за видеосподеляне, който споменахме, има много коментари, нали, под някои от нещата, които съм качвал. И... Какво казват хората? Ми, както винаги се разделят горе-долу на два лагера. В смисъл това, по принцип, хейтери, хората го правят почитатели за всичко в живота всяка. Да, на някой намира, че е готино и че пасва. Някой напротив, що не сложи народна, що не сложи нещо друго. С удоволствие бих сложил между другото народна музика, но в по-така филмов аранжимент, да се каже. В смисъл, ако си е чиста народна, на мен няма да ми звучи толкова добре с кадри и с дрон специално. Някакси трябва да усетя. По-въздушно някакси трябва да звучи по-летящо. Смяташ ли, че подобен тип кадри и подобен тип представяне на страната ни имат място в рекламата ни пред света с туристическа цел? Ми като чух въпроса, така отвътре си казах, със сигурност. Да, и на нас така ни изглежда. Като че ли България изглежда по-красиво от високо? Споделяш ли това мнение? Ми чувал съм го много пъти, нали, от различни хора. Не съм сигурен. Със сигурност изглежда красиво. От ниско също може да изглежда красиво и изглежда всъщност. Но нали, общо мнение, което съм чувал, е, че не се виждат толкова боклуците, неподадените неща. Това беше първата ми мисъл. Има нещо такова, със сигурност. А кадрите, които в момента виждаме откъде са, по родното Черноморие, на север, на юг. Да, Слънчен бряг, ако може. Да, това си населено място. Да. Снимал съм, нали, на други места между Черноморието. Синеморец, Ахтопол, са така две, които ми идват на ум, за които съм направил вече импресии с музика. Бих се радвал да мога да наснимам цялото Черноморие, в интерес на истината. И имам много интересни места в България като цяло. Да. Ти лично, като пътешественик, като фотограф, като творец, имаш ли си така любими локации покрай морето, в планината или общо взето всичко, което е красиво, вдъхновяващо, привлича вниманието ти и не можеш да определиш? Ами второто, иначе казвам тук, ще се повторя с нещо, което съм казал и преди, че ми е трудно да си избера едно любимо нещо. Защото аз веднага ти казвам, че дай ми море на мен. Обичам и планината, но със сигурност, ако избора е между двете, предпочитам морето. И Варна. Тук, поздрави за Тодор оператора ни. Да, там съм снимал малко между другото, ама недостатъчно на този етап, за да направя такава импресия, а ми се иска. Ами планината и морето ми харесват определено смисъл и имат различно усещане, в принцип. Включително и морето през зимата бих го снимал, по-нестандартни гледни точки. Планината, разбира се, във всички сезони. Всъщност самите сезони преминат по много красив начин всяко едно място и може да си струва дори нещо, което е снимано в един сезон, да се снима в друг и от гледна точка на такъв тип импресия ще изглежда напълно различно. Но в България си имаме всичко общо взето или поне достатъчно неща, нали? Реки, морета, долини, гори, планини, градове, малки селца, крепости, развалини, манастири, паметници. Мисля, стига човек да има достатъчно време и възможност, може да си обикаля и да си снима. Ти как си обикаляш и си снимаш? Сам, за да твориш или предпочиташ в компания, с приятели? Ами, всичко. В смисъл и сам като пътувам, мога да видя нещо или пък да видя, да осъзная, че ще бъде на път и да мина от там, за да го заснема. С приятели също, нали, ако са достатъчно препалили да ме изчакат. Дълго чек на тема и не бях сам, като го снимах, нали. Така се отделих и поснимах. С приятелката си по работа, като съм също, ако мога допълнително отивам и да снимам някакви неща. Абе, то си е част от мен, в смисъл, така, всеки един момент. Очевидно, имаш сетивата за това. Колко време отнема за снимането на едно такова клипче? Зависи. Ако ориентировъчно? Да. Ако защото е хората, като видят 3 минути, си представя, че снимаш 3 минути и това е. Има го това, да. Особено като говоря с клиенти, за което сега не сме тук да говорим. Но да, уверил съм се, че така изглежда отстрани. Не, това сега да кажем приемно с солниците, в смисъл това българските солници са разположени на Атанасовско езеро. За няколко часа го снимах, преди това отидох 2 дни подред да го видя място, така да си избера, да го разгледам, по карта погледах, така да усетя в кой момент от времето ще бъде хубаво. Монтажа също от нея. Всичко си правиш сам часа, и може би, монтажа също. Издигането е на музиката, да. И, да. А добре, сега гледаме наистина вълшебните цветове. Те естествени ли са или така ги подобряваш? Аз само малко го изсветлявам, така да стане по-контрастно и малко съм ги засилил. Mm-hmm. Обаче не съм ги променил изобщо и това е нещо, което е в, ако може да се каже, моят стил на фотография през цялото време, през което се занимавам и с наземно снимане, и с видео, и с дрон. Не ми се иска да са много изкуствени нещата, mm-hmm. а по-скоро да мога да уловя някакси
душата на самото място и да я покажа на всеки, който го гледа. Та не съм ги променял. Това понякога ме затруднява малко, защото в днешно време много се променят нещата. Супер много се усилват цветовете, измислят се, месят се дървета, слагат се птици и пълна лудница, което е хубаво, но и също, ако се направи разумно, е, може да бъде интересна техника, но пък хората свикват да гледат супер красиви неща през цялото време и нещо, което е по-натурално, понякога може да изглежда до някъде по-семпло, но ще трябва да снимам места, които са достатъчно красиви, така и така. И като каза птици, имало ли инциденти с дрона, среща с птица във въздуха, да речем, или нещо подобно? Ами, толкова конкретен въпрос, колкото постави, води до отговора. Не, с птица не съм се сблъсквал още. Летял може да се случи обаче, нали? Не на разстояние. Ми, виждал съм нападение на дрона птица в интернет, така че не се съмнявам, че е възможно и се притеснявам. Mm-hmm. Зависи от птиците. Но инциденти е имало, да, в смисъл... Какво може да се случи по време на снимки? Най-първият, по-сериозен дрон, така да се каже, който си взех, защото преди това имаше и други и така нататък. А потъна в една река, в Южния парк. Отива да го тествам, ами не. Но викам сега тук е много лесно, ето в парка съм, има поляна, има дървета наоколо, няма страшно. И го обърках. Мисля, човек като започна да кара от начало, пък и дроновете преди няколко години бяха и по-трудни за каране, особено за начинаещи. И вече в един момент не знаех кое е напред и къде е назад. И докато се опитвах да го прибера поне по-близо при мен, го изпратих към дървета, то се оказа, че има отзад и река. И доста се бях отчаял, обаче не позволих това да ме спре. Имах шанс да го ремонтирам доста лесно и продължих. Инциденти имало много. Падали са, губили се през зимата на Витоша. За 3 дни бях загубил един дрон. Валя го дъжд, не се знаеше къде. Организираха се спасителни акции. Сега вече е по-добре. В смисъл и техниката доста напредна и аз се понаучих по принцип. Така че комбинацията от тия две неща е успокояваща, но човек изобщо никога не може да бъде сигурен. А всъщност повтаряш ли кадри? Ти казваш, че наблюдаваш от дисплей или не знам какво е правилното наименование, от земята какво се случва, какво заснемаш. Или общо взето, ако се получи от първия път, е достатъчно. Имаш ли визия от самото начало как ще изглежда видеото или последствие? Чакай сега, повтарям ли кадри, имам ли визия, да и се нарича дисплей. Ако те затурнизявам, по един въпрос ще задавам. Няма никакъв проблем. Ами, то си е екран, че да, смисъл от телефон или таблет по принцип се използва в единия вариант. В другия вариант самото дистанционно на дрона е с вграден екран. Може да се нарече по всякакъв начин. Предварителна визия и да и не. В смисъл, когато съм на някакво природно място, имам някакво усещане как би изглеждало или как ми се иска или кои неща или иска да подчертая евентуално, къде са по-хубавите места, които да бъдат заснети. Дали повтарям кадри, често казвам, пак зависи. Мисъл, да, понякога доста. В смисъл, ако си наумя, че искам да направя нещо и то не е особено лесно, трябва да се мине през някакво по-тясно място, по-близо до разни други работи, скали, дървета и така нататък, или някакво по-сложно движение да се направи с дрона, шансът да не се получи от първия път е доста голям и може да се повтаря доста пъти. Мисля, така да го сложим в числа, за 5-6 секунди видео може да се снима 1 час, да кажем, за един кадър само, а пък за едно такова филмче, нали, както ти казал, 3 минути, може да се заснема 1-2 дни и може да се монтира 2-3 дни, ако е по-сложно. А ако представя, да кажем, цял град с различни забележителности, може да се снима и тази седмица, примерно. За финал имам един-единствен въпрос. Кое е следващото място, което си набелязал, на което ще снимаш? На което ще снимам, не съм го набелязал още. Мисля, че така душата и времето и случайността. Ето и аз обърх една номер днес, ще му отведете натам. Но иначе, от към монтажи, не съм решил. Има много възможности. Мисля, че ще го усетя, но ще бъде в най-скоро време. Добре. Пожелаваме ти вдъхновение и ти благодаря, че беше наш гост. Сега ви оставям в компанията на Ива. Вижте какво предстои до 17 часа. Във всеки следобед днес ще видите. Тя пее на 16 езика, а папа Франциск лично я благославя с думите. Мисли за мен и ме благославяй. Аз имам нужда от това. Певицата Диана Дафова представя новия си проект «Пречистване» на гости при Ива Кунчева. Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед от понеделник до петък вече между 15:30 и 17 часа.